Здравейте, това е Hotspot, аз съм Веро, вие как се казвате, момичета? Лиза. И Диана. И коя песен си избрахте? Секция на I Know It на Лин Фао. Ще ни покажеш и танца на песента? Не. Ти? Не. Бях длъжен да опитам. Добре, кога ще поздравим с тази песен? Цвети, тя днес е рожден. Какво ще пожелаш? Да е жива и здрава. Този, който си харесва да й предложи стан гаджет. Кой е той? Сега... Как се казва? Няма Едвам те накарах да ми кажеш. Добре, здрасти, това е рожденичката там. Значи те ти пожелаха Николай. Много яко, добре, май стреснахме малко. Чакай. Я кажи нещо за Николай, интересно. Значи той от нашето училище, 7-ми клас и тя е водовлюбена в него. Много яко. И фамилията му е Влахов, да знаете. Николай Влахов, ако някой го обърка с друг, да се знае кой е, нали? От 7-ми Г. От 7-ми Г. Да, 55-то. 7-ми Г, Николай Влахов. Николай Влахов. Намерете го, вържете му една панделка и... Да. Добре, много и благодаря и пожелавам приятно прекарване. Благодаря. Чао. На вас.